сме готови скоро. Ами, историческо е събитието, няма как по друг начин да се каже. Плод и венец на усилията на много хора, знаете от колко години. Така или иначе вече е факт. Благодарение и на граничните полицаи, и на военнослужащите, и на служителите на Фронтекс, на всичките ни съюзници в Европейския съюз. И аз съм убеден, че всички заедно ще пазим много по-добре външните граници вече на Европейския съюз. Bravo,